Здравейте на всички от VBOX 7. Аз съм Токо98 и това е... Добре, не знам кой епизод от моята поредица Sparta Survival. Значи... Чакайте. Както виждате, тук съм заравнил малко. Както казах в миналия ми клип. Заравнил съм малко. Остана ми тук, но не ми стигна пясъка, който ще съберем този епизод, ще го направим. И сега, изненада, олицетворение на елементарното възпитание. Голям кактус. И мисля да апгрейдна и кактуса, да го направя малко по-големичък. Затова ще съберем още малко кактусчета. И да. Сега. Добре, това ще го оставя за после. Сега тук отзади, зад темпъла, имам малко пясък. Мисля да го събера и да запълня ето там. И да започваме. Обаче тъпото е, че когато събирам пясък, нямам идеи за говорене. Така че ще направя ето така настройки. Ще се намаля звука. И така, изчакайте мъничко. Така. Имам една малка идейка какво правя докато рина пясък. Само че компютъра ме малко забива. И да. Пусна малко дъбстеп.
deodorant with my man's grill. Chain smoking nicotine, say fuck a bad still. We got that white girl, so we make those grill checks. Fuck a white girl, full bill neck, karate chopper grill, bitch I kill. Born from the center of a storm, all the boys slapping gums about how they're hard, bitch I'm harder. Martyr to the swag on the corner, beat you girl up with the drums as the bass makes that bitch come. Bass makes that bitch come. И така, след този дъбстеп, мисля да видя докъде ще ме стигне пяска. Между другото, докато беше пуснат дъбстепа, може да е имал лак при снимането, защото на фрапса фреймовете паднаха много. И ако е имал лак, извинявам се. Но какво се прави? Кашона ми е леко слабичък. Ако се чудите как се казва дъбстепа, ще го има в описанието. Надявам се да ви е харесал, между другото. Добре, запълнихме тази дупка тук. И имам тъпото чувство, че пясъка няма да ми стигне. Да, определено няма да ми стигне. Доста е тъпо да се изравнява. Докато изравня тук отпред ми бяха необходими 2 часа. Беше супер тъпто. Но добре, че е Скрилекс. Да му слушам дъбстеповете. Ти сериозен ли си? Това ще трябва да събирам още. И да, ето че свърши. Аз да не играя. Не. Помислех, че играя на Peaceful. И къде съм мушнах, бе? Ле. Ето го леголенцето ми. Лека нощ, деца. Лека нощ, деца. Добро утро. Започнете деня си с Белвита. Да, бе, да.
бум. Айде, вече имаме бон мил. Абе, ти сериозно ли не ми паднаха кокали? Ди. Адски тъпото. И сега ще продължаваме тук. Както споменах, тъпо е да се копае. Но ще да е яко в Майнкрафт да измислят багер. Но надали. Добре, ако изрина това тук и отгоре този ред, мисля, че пясъка ще ми стигне, което е добре, защото на мен ми омръзна, а пък камо ли на вас. Но както казах в един от първите епизоди, може да е малко скучно, има скучни епизоди, но ще има и добри. Затова не се притесняйте. Може следващия да измисля нещо по-лудо, щуро. И да, главно това е. Леле, това не ми харесва. Добре, ще го оправя после. Напишете в коментарите какво мислите за идеята да живея в темпъл. И добре, готово. Сега ще ида да се запълня шибаната дупка. И съм вече сигурен, че ще ми стигне да пия пясък. Омага, какво тъпо го направих. Така. Yes, най-сетне. И сега да продължим нашето олицетворение. Райшли. Така, пясъчен камък. Още малко. И да потегляме. Да събера още както си, или 26 ще е добре. Добре, ще съберам. Онези 6 и това ще е. Там има бяло дърво. Добре, после ще го посетя това място. Вижте, тук е много яко, смисъл направо. Тук има нормални дърва, там е джунгъл, тук е уоу. А тук е дезерт, пустиня. Факинг ендермен разръж. Гошо, ти ли си? Не е той. Изкач.
Качваме се. Дрън, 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 дрън. Аре, бе. Добре, скоро трябва да стигна върха. Ай, най-сетне. Не знам после дали ще ми издържи кирката да щупя целия този сандстоун. Ама дано, защото в противен случай ще трябва да умираме, което не е добре. Добре, почти свършиха кактусите. Още към 2 пъти ще се изкачиме. И добре. Да слизаме и да видим резултатът. Леле, няма да ми издържи кирката. Това е фатално, човек. Може и да издържи. Моля те, кирчице. Добре бе, корава е. Добре, ще издържи. Браво. Здрава, кирка. Сега... GG. Доста стабилно. Хе-хе. Около стаки половина, както се нагоре. И сега. Там видях цикви. И ще ида да ги взема. Докато изравнявах, ги видях, но тогава ме мързеше да ги взема от толкова изравняване и сега ще си ги оберем. В другия епизод може да направим фермичка за wheat и за цикви. Все още нямам стики пистане, за да се направя нямам стики пистане да се направя автоматична фермичка, затова ще направим обикновена. Просто. Крава, приятелю мой. Припържоле. Днеска шпируваме. Така нямам вече много за... Така ли, събрал се бая глад. Сега ще се нахраним стабилничко. Ето сега шугаркейн имам ли? Имам. И мисля това да е всичко от този епизод. Надявам се да ви е харесало и да, ако може по един лайк, а може и някой хейтър, дислайк. Какво да кажа? Ще пусна и още един епизод, в който ще си направим фермичка. И да, довиждане.